Купуването и продаването на гласове е престъпление. Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна в студиото на телевизия Видеосат професор, доктор на науките, госпожа Севдалина Димитрова, изявен преподавател, част от Националния военен университет Васил Левски. Здравейте и добре дошли. Разбира се, повода е кампанията предизборната. Вие се явявате като част от кандидатите от листата на левицата. Първият ми въпрос е, защо решихте отново да се впуснете в тази надпревара, да не казвам, нали, битка, защото са много партиите, като кандидат за народен представител от левицата? Заповядайте. Благодаря. Здравейте, приятно ми е. Защо? Ами мисля, че е време да се поразчупи цялото това статукво, което имаме, с нови лица, и то лица, които имат претенции за знания, за опит, и че има какво да допринесат за обществото като цяло, за страната ни и в частност и за съответните региони, в нашия случай в регион Велико Търново. Така че това беше за мен основната провокация, за да мога да се включа отново в депутатска листа, и то левицата. Да, и то на второ място след водача госпожа Татяна Долчева, което всъщност е едно от предните места, и това е гласувано доверие и към вас от актива, който ви издига. Може и така да се приеме. Има ли лична кауза, с която така сте се ангажирали тук за Велико Търново, за област Велико Търново, тъй като знаем, четвърти многомандатен избирателен район обхваща цялата област Велико Търново, 10 общини. Ваша така на сърце, която искате да реализирате, щом бъдете избрана? Моята лична кауза логично е образованието. Като човек от средите на висшето образование, има доста проблеми, които трябва да се решават в тази област, поради което по отношение на град Велико Търново и региона, четвърти микроизбирателен район, мисля, че има какво да се пожелава, при условие, че Велико Търново е университетски град, Свищов също Стопанска академия, и в близост вече и Русенски университет, вече друг регион, но пак в близост. Просто трябва да се потърсят пътища, наистина ние да се извисим от позицията на качеството на образованието, от позицията на професионализма, и да се разкриват таланта на младите хора, за да могат те да поемат след нас. Това е моята лична кауза. И до някъде в много частен аспект. Да, в немалък аспект, и кауза за мен винаги е бил Националния военен университет. Да. И там има проблеми, които би трябвало да се подпомогне за разрешаването, да мотивираме младите хора да се насочат към военната професия. Смятате ли, че има отлив от това, млади хора да избират военното образование, военното обучение? Ами поне от предходната година приема подсказва, че има такъв отлив. Причините, разбира се, са много аспектни, но може би до някъде трябва и да помислим по какъв начин да ги мотивираме и да можем да ги накараме да се насочат към тази професия. Това е професия на дълга, на честа. Точно. И защита на родината ни. А други проблеми така сблъсквате ли се, или пък хората, с които се срещате по време на кампанията, какво споделят за региона, какво искат от вас кандидатите? Основният проблем на хората е ниските доходи, неравенството, което съществува. Защо ли се очудваме? Да. Това наистина всеки акцентира върху този проблем, но като че ли толкова години нищо не се прави, независимо, че в последните години някакво повишение на доходите имаше, но то беше изядено от инфлацията. И колкото и да ни заливат от националния ефир, че ние повишихме така и така доходите, ами, нека да се съобразим и цените колко пъти се вдигнаха, и на практика това повишение в аванс беше изядено. Какво би могло да се направи в този? Може би някаква конкурентна среда да създаде бизнес за млади хора, определено, за работещи? Доходите... Знаете, половината избират чужбина. Да. Още не завършили, вие работите с млади хора. Знаете. Избират, вече са приети в чужбина, други пък с нагласата, че отиват да работят там. Да. А те биха могли
този техен младежки заряд, който имат, особено за младите хора, вместо да отиват да работят в една друга страна, това да се приложи в страната ни. Точно. Но са, пак опираме до доходите. Не може един млад човек да започне с една нищожна заплата, минимална. Нещо сега минимална, тя е щогоде по-добра, но въпреки всичко недостатъчна за, и липсата и на работни места. Колкото и да говорим, че е преодоляна, безработицата не. Отново се наблюдава леко завишаване на това показателите за безработица. Друга, ако позволите, липса пък на кадри в определение. Да. Защото университетите да бълват много кадри. За мен всичко опира до липсата на, може би, някакво планиране, разпределение, предварително в кой бизнес сектор какво е необходимо. Да, безспорно най-необходими са техническите кадри. Инженери в информационните технологии, там може да се каже, че има достатъчно специалисти, но не може в крайна сметка пък за по-високи доходи всеки да отиде в София да живее. Все пак трябва и в страната. И основно разковничето е икономически растеж. За да имаме икономически растеж, трябва да имаме индустрия от ново поколение. Индустрия, почиваща на технологиите, на информационните технологии, но не с цената на това, че да втълпяваме, че изкуственият интелект ще измести хората. Няма да се случи това. Да. Винаги има браншове, където е необходима работна ръка. Нали все пак някой трябва и този изкуствен интелект да го управлява. Да го управлява, да го оперира, да го поддържа. Да го пише. Точно. Да. Така че, била съм като член на председател на експертна група в НАУА, да, в администрация и управление в тези науки, социалните, съм била на акредитация, където ни демонстрираха роботно. Той трябваше предварително да бъде настроен. Точно така. И така, то от човек, от оператор. Да. Да. За да може да изпълни определени действия. Професоре, какви са вашите научни търсения? В каква сфера, в какви интереси, какви интереси, с какви интереси са свързани? Все пак да знаят хората и какво ще изберат, нали? Моите научни търсения основно са свързани с сигурността и отбраната от една страна, тъй като съм професор доктор науките, професионално направление 9.1 национална сигурност. И паралелно с това са насочени и към икономическите науки, тъй като моето висше образование е икономическо, завършила съм счетоводна отчетно-стопанска академия Свищов, тогава се казваше Виш финансово-стопански институт Дея Ценов. И работила съм като счетоводител и впоследствие преподавам, дълги години преподавах и счетоводство и финанси. Така че и в тази насока са ми насочени, тъй като пък другата ми професура е в професионално направление 37 администрация и управление. Ами значи вие сте си абсолютно, както се казва, на мястото, защото виждаме от едната страна криза в Европа, икономическа инфлация, от другата са войните. Военните действия. Просто национална сигурност и икономика, явно това наистина управлява света. А те са взаимно свързани. Ако нямаме икономическо благосъстояние, ние не можем да заделим необходимото за модернизацията на армията и за сигурността. Добре, пожелавам успех и да кажем все пак листата на левицата, 102-ро място, преференция 102. 102-ро място, да, в листа 19, левицата. Заповядайте, гласувайте. Има алтернатива. Купуването и продаването на гласове е престъпление.